Ето къде е, на август 8 2007 година доживяхме. Доживях да се кача на Рилските езера. Моето любимо место. Сега правя една панорама отгоре. Долината се види. И тук е новата хижа. Сега ще идем да пим по една кафенце. И оттам насетне продължаваме напред към старата и към бивака с палатките. Ето това е джипа, с който може да се качите тук. Макар че има места, където са много, много трудно за заминаване дори с него. Ето това е част от великана, това е главата му. Където се вижда челото, носа, устата, тук са гърдите, таза и колената. Всъщност коляното, което е, това, което си имам в момента, е връх мусала. Но от колената. И вече съм от другата страна на хижата и сега правя панорама снимка към езерата. Значи тук се виждат и палатките, и новата хижа, т.е. старата хижа и всичко останало. Значи ето това отгоре, това е връх Дамга. Т.е. не Дамга. Салоните му викат. Това е молитвения връх. Палатки около него. И ето това се вижда. Да. Там са хижа, хижата, старата хижа и палатка около нея. Едни други върхчета. Е, това е върха Храмия, който се казва Храмия. Горе Добро връх. Това е Дамга, билото. Планината се нарича Дамга. И така. Живи здрави, пристигнахме, дойдохме тук. Сега продължаваме напред. Към старата хижа. Сега от тук, през това мощенце, тръгваме пътеката, която води към старата хижа. От новата до старата хижа, долу горе за един час, се отива. Оттам пък ще снимаш тази хижа. Да. Ето това е. Това е старата хижа. Нашата цел. До сега. Поглед към новата хижа. Сега почти сме на половината на пътя. Една малка снимчица. Да направим една панорама отново. Че този малкия връх, който сега снимам, това е бил стария молитвен връх по времето на учителя. Сега вече е изместен на пълна страна. Така, ето виждате тук водопадчетата, които се вливат в първо безо. Част от него, който са. Ето това е сегашния молитвен връх.
откритото. Видял го беше по същата издирана слабството. Красива по тази позиция. И вече палатките на кацалите към Галовици. Тогава се вижда отново очертаване на така. Това е моето сето. И краката, колемата. Красива и величествена е панорамата на Рим. На това са водите от второто езеро, на което се намира и старата хижа. И е къде вече сме на старата хижа. Това представлява. Тук е хора вътре. Тук имаше барче по едно време. Там си високо холм се живат. Горе и със стаите. И на третия етаж пак има малко стаички. Там нагоре всичко е с палатки. Дойдем да се намерим на стаите, къде се намерим. Поправам се. Рамията гордо се висява. А е на това му викат книгата. Двете страни. Което е разделено с мощни водопади. Просто е красиво, красиво, красиво. И ето къде е върха. По каменото мостче. Тук направим много различни. Тук едно време се перяха и вадиха и пиеха вода. Тук нататък сега всичко е забранено вече. Попава на хижата.
напред, аз ще пъдя да се... Ето, значи това така по наследството се виждат нещата, а? Здравейте, добре дошъл. Добре на баня. На баня? Използваме топлото време, че може пак да замели. Така. Няма никакво валене вече. Аз се банята... Аз ще се оправи това. Да се затопли времето. Това е скалата, която лицето включено от часово сетра. Точно така се кажа, че е малко по-лошо. Thank you.
естествени или неестествени. Например, ако у човека дойде желание лято време, при най-голямата горещина да носи кожена дреха, това е неестествено желание и не съвместимо с законите на природата. Или ако у него дойде желание сред зима, при 35 градуса студ, да носи купринена шапка, и това е неестествено желание. Такива желания ние наричаме неразумни. Може ли да се нарече разумно желание това, когато някой човек иска всички хора явно да го гледат? Такава е инструкцията на водачите. Това стана много добре, да ти кажа. Аха, здравей! Това е отново първото езеро. Ето тук на тази полянка преди малко играхме панивритмията. И днеска е време за дърва и всеки награбва по някое друго парче дърва и го носи на кухнята за готвене. Част от братски живот. Не ми показваш там? Даче, да се взимаме ли? Ето тук хората чакат пред кухнята. Знаете, айде това, аз ще го взема. Бенди слава.
Хората чакат на... Кохато да хвали. Ще станете ето. Цялата група ще казвам. Казала тук на моите хора, ще им го изпращам да знаят. А, добре, да знаят кой е. Ти трябваш ова ден да си имаш нашата група. Е, вашата аз вчера дойдох. Така, сега прави един пейзаж на хижата, заснимана от другата страна на езерото. Второто езеро, само ще това. И в далечината целият холм е осен с палатки. Тяхме на извърчето, като се казва на ръцете. И това му е историята? А? На това е този извор. Това е, че водата през златни пластове и зато е много полезна и е много студена. Това на стол учител го е намерил? Учителя е поставил задача всички ученици да тръгнат и да обикалят езерото и да намерят извор. И един от братята се спира тук и казва, този извор е най-добър. Ага. И учителя го одобрява и построява печма. Ето се е замучен камък. Я ще кажа, че учителя го помесва с пръст. С малки. Това е третото езеро или Трилистника, както му казват. И от тук е извира река Джерман. Се вижда планините. И къде е табелката? Начало на река Джерман, приток на река Струма. 216 метра под морска. Дълбочината му е 6 метра и половина.
Бързо се изясява и храната. На фона на митичната вила тук се слуша чага и пък. Е, това са водите на езерото Близнаците. В момента снимам външния близнак. А там зад онзи на малко хълмче е и вътрешния. Това, за това место за вътрешния близнак учителя е казал, че това е едно много свято место, което го сравнява с вратите към Агарта. Просто има много неизказани и скрити тайни тук вътре. Така и сега това е свързващото малко езерце към вътрешния близнак. Едно много спиритично място. И от другата страна гордо стърчи храмията.
Ето така пристига багажа на хижата, натоварен на катъри. Стото, където е била палатката на учителя. Ето този камък учителя казва, че той съдържа цялата информация от създаването на света. После кой ще може да го прочете. В момента се провежда репетиция на хорчето, което пее тук на Рила, под диригентството на Петър Ганев. Една Божия мисъл от друга. Те са неразривно свързани помежду си. В човешката мисъл обаче това качество липсва. Например, някой човек има добро мнение за приятеля си. Дойде някой при него и каже нещо лошо за приятеля му. Той веднага изменя мнението си и вече не мисли както по-рано. Питам, приятелското чувство може ли да се изменя? По същество то е неизменно, понеже Бог го е вложил в човека. Щом приятелството е божествено чувство, нищо в света не е в състояние да го измени. Следователно, ако приятелството на някой се изменя, то не е от Бога, това в него. Тя му донася чаша мляко, парче хляб, но то седи пред нея с затворена уста. Не я отваря, щом отвори устата си, и майката ще го обича. Същото нещо правят много от съвременните хора по отношение на Бога. Те затварят сърцето си за Него, не го пускат вътре и същевременно искат от Бога да ги обича. Върти да снимам. Панорамата за сега е добре времето.
май на главата ще ми е студено. Видим на главата, какво ще измисля. Ти добре си, шапка и шалче е добре? Ааа. Дай няма с този шапка. Заповядайте. Тук съм. Ще пееш, нали? Не. Не? Ще играя. Ааа. Ще играя. Маестро Ганев, няма ли го още? Не. Дадаха ми нещо да му донеса този... Долара. Идва. Пречен е родинален. Той се е щупил без да го е ударил. Аз като разбрах как се правят лъковите, да ме гати дървета трябва да има, нали? Живата на дърво трябва да по цели лъкови. Егре, Иоанна, така. И другите приятели ще гледат. Нашите хора. Поздрави на всички от Чикаго. Най-хубави спомени имам. Много бяха любезни, много гостоприемни. Женати, идеална домакиня. Идеално готви, идеално посреща. Жива здрава да е. Мерси, мерси. И пак да се видим и идвайте тука. Всичките да идват там и Пламен и... Дамян, Женя... Събираме се по младници и оп, шапките фърчат така. Боже, Ивичко, така, наистина весело да я изпълним.
така, сега сме на езерото на чистотата след паневритмия. Вътрешния циркус, тук сме. Върховете около него. Е част от групата паневритмията. Ето като англичаните. 9 лотна издателя. Ето с къстигащи. Жоро, който се отговаря с чужденците. Тук е който се занимава. И още други хора. Та е храмията, тази страна. Сега да снимам тук и нашата група. Айде. Къде отиваме? Къде е баща ми там? И сега след малко ще минаваме тук по вътрешната стена, тук покрай сипите, се качваме горе на салоните. Ей, къде е моя колега? Адаш, Тошо? Това са салоните, целта на нашата първа визита. Тидорчетата тук е на салоните. И чисти камъни. Чисто бели. Я сега съм вече горе на салоните. Това е една панорама. Продължаваме на път за Камизе.
по това е отдалечината. След това слезам много по върхния връх, откъде се вижда всички езера. Се положаваме направо автомобило и след това е там отдалечината, слизаме долу и ще минем покрай това езеро през нашия бъбрик. За да слезнем долу на бивак. Това не е нашия план. И една снимка към Ордените езера. Това е целият цирко се нарича така. Тук съм на предела, където разделя всичко са, което е с Ордените езера. Другият всичко са. Тази спрям са и Билските езера. Това горното езеро е Бъврика. Това е външния близнак. Хатинията. Езерото на чистотата. И дълго далечан се виждат палатките. Тук се намира на предела, който разделя от едната страна е Рилските езера. Тук по желоните надолу е пътя за Кижен Ван Вазов. Ето пътека за Рилските езера. И ето го и предела. Сме на езерния връх, където се вижда всичките езера. Тук имаме едно, две, три, четири, пет. И къде е бъбрика? Шест. Ау, че красота, мили Божи! И ето отзад има община. Аз не ще ти. Хубаво да взе много бавно, за да ти... И после като го гледаш... Да, иначе ако ще го движила бързо, ще ти играе... Ево, ребете, повтори. Повтори. Аз ще един път. Бавно. Повтаряй без да потретваш. Или гад. А не, приказката е потретвай без да повтаряш. Сина ми паше рече, че съм Индиана Джонс.
страна.